Здравейте, приятели, срещнах една змия тук. Не знам какъв вид е. Но мисля, че умряла ли е или са прайна. Умряла не знам. Страх ме е да го такова малко, ама ще опитам да го фана за опашката. Да му не мах хапи. Сега, че е водна змия. Срага е, крие се. Прави само умряла. Е, мирише ужасно. Следим да видим. Дългичка е, но никакви признаци на да напада. По-точно гледа да се пази живота. Ето, ще го пусна. Прави се на умряло и това е. Някой ако знае, приятели, този вид, да го пише в коментарите. Просто го срещнах. Той взе да се прави така. Умряла. Вижте. Но повярвайте ми, не умряла. Вижте. Ще го следя така да видим до колко време ще седи. Сега ще паузирам, защото не знаем колко време може да седи тази змия така. За сега не помръдва. Минаха 20 на минути. Абсолютно. Не е мърда. Фанал съм го за опашката, приятели. Влезе ми се. Искам да се тръгне, да го снимам как се тръгва. Обаче не помърдва, ще го следява в това състояние пак. Знаете ли, минаха горе-долу 15 на минути. Змията не е мръднала. Прави се на умряла. Ето, приближавам се. Никакви признаци да напада. Ето, ето, пипам га. Пипам га. Гледам, а? Тези ми са. Но не ще да се тръгва. Айде, тръгвай си. Тръгвай си, моля. Тръгвай си. Тръгвай си. Тръгвай си. Няма, приятели, ще го оставя така. Когато си реши да се тръгне. Изглежда го е страх. Малко ми свикна. Начало даже не щеше да си
Извие главата. Правиш се на умрява. Сега поне са плизи. Вижте. Вижте. Него ще си помисли, че съм го ударил. Няма такова нещо, приятел. Никога не убивам змии. Стреснах се. Пак са кри. Не ми ще го оставя, приятели, така. Той се плаши от мене, аз от него и така. Пак за да направи същите номера на умряло, ще го оставя, приятели. Чао.